да бе! Айде да ги здразним сега с музика, ама после като стигнем там. Да, в момента с него да се състояние. Специален подър за шефа Чекай. И каза, че не е тай. Поздрав да има! Ходихме да гледаме по 11 часа ще... днеска да бързам, не можах да сложа амортисьорно, такова че видя. Колко хубаво ли ще возя? Може да май се наукли само амортизационно сложи. Абе, като карам моторчето на педали, после 3 дена ме боли задницата. ние с както и има един лицо. Може да го Само знаете на от разговор. двигател. Той има тук бизнес постоянно, гаджето на Не, то си далката е много гадна и ти на опашката си тук натискаш. На задния етаж. Ако има облегалка, може би няма, ама си става. С някакъв вариатор трябва да присъдя да дига повече. Сега повече от 50 май. Аз искам да дига повече и те като го настъпя. Като му направи яки спирачки. Искам 120 да дига. Съвпада с казанлъчкото състезание. 120 по магистрала. Чакаме участие. Къде е видял студио? Още не е загрял. Да, като стоя на едно място ми е топло, обаче като тръгна нещо ми става. Вятъра е гаден. Караш бавно, защо караш толкова бързо да душа вятър? И вятър имало. И вятър. За нас тук съм изпотен, няма вятър, знаеш колко Карам се нещо, стоим тук. тук изостава. Никога не ади, че поръчали сме чорбана на това за 12:30 за 1 часа. А то станало вече 12 дни. Но като стигнем, ще мине чурбалското време. Чорба тако. 2 часа ще От мъди. Тук не бъде турист. Мъдена чурба. Осмо, 12 стане. И сега докато тръгнем, докато качим горе, докато пуснем бъде надолу. малко на Аз вкъщи чорбата вече е готова, ти кажа, ако тръгна. Може да е. Ще съм пукал, ама сега може да спукам. Принципно аз не съм пукал гума от Сина ти е кръст или си го вкарал чорап? Израснал. Много си пораснал да ма. Мама ти да има Този клин, изправи се да го видя, моите го купя аз. Ако си намеря по-дълъг, да направим тръмпа. Нямаха интеграция, просто течност да чистачка там да ни забясва. Това Тук е вкуек. ще прави малко пяна вътре. Може ли е прекалява скъпа? Има само един стане всичко. Добре, Парчето ни 20 минути.